Ян, Любен Каравелов, пета глава. Киряк Пападати беше един от погърчените българи, които са готови по-напред да се потурчат, не жели да проговорят българска дума. Страшно ненавиждаше той човек българският род. 100 пъти повече обичаше той турците и чифутите, не жели българите. Киряк беше вдовец, имаше 2 дъщери. Първата Теофано и беше името, беше вече мома на 18 години. Убавица, Гистосия, тънка и висока, но горделива като чурпаджийка. Никому добра и сладка дума не казваше, на всяко го гледаше с ненавист и с зло сърце. Другата Катинка беше на 14 години, луда, перната, штръклиста, като дива коза. Да би била аз мъж, то не би ни погледала на тия две момичета. Не бяха тия за домакини. Слънцето вече изгре, хората отидат на работа, даже и пообядват, пчелите си наберат по няколко пъти мед, връбчетата се наедат, а дъщерите на Пападати още се търкалят под юрганите. Хората отиват по къщите си да обядват, слугините носят агнетата от фурните, работниците седнат да плътнуват, а Пападитевите чеда още се решат, туалетите си правят. Хората затварят дюкяните си, слънцето захваща да захоща и ходжите си провикват вече по минаретите, а Пападиевите дъщери сядат на чакмата и гледат кой минува и кой в какво е облечен. За къща ли е такава жена? За пред хора ли е такава майка? Аз никак не мога да разбера как една жена може да седи от сутрин до вечерта и да не взема работа в ръцете си. Ако тия кокони през всичкият свой живот ушият някой тютюнева кисия или оплетат някой тюстек за сахатът на мъжът си, то окрякат всичката махала. Нашите българи казват, Пловдивската кокона е като кокошка. Едно яйце снесе и махалата окряка. А това е права истина. И на враговете си не желая такива домакини. Не ми се харесваше моята бъдеща булка, но когато тя се харесваше на брата ми, когато аз обичах като очите си, то трябваше да се хареса и мен. Такъв ти е светът. Да беше жив тато, то това нямаше да бъде, си помислих аз и потропах на Пападитиевият вратник.